Благословен Бог наш, всякога, сега и винаги, и във веки веков. Амин. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй нас. Слава на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги, във веки веков. Амин. На Господа се помолим. Господи, помилуй. Господи Боже, наистина от Твоето име, името на робият Ти Син и Светия Ти Дух, възлагам ръката си върху ръба Ти Никола и Даниил. Изгони от тях всеки лош и нечист дух, който е скрит и се е загнездил в сърцето им. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ, Исус Христос, Сина Божий, еднородния, който е роден от Отца преди всички векове. Бог им дава силите винаги доброто да побеждава в това, в сърцето на човек. Така че помазва се рай Божия Никола, селей на радост в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Кръстницата отговаря Амин. За изцеление на душата и тялото. Амин. За да слуша вярата си. Амин. Амин е еврейска дума, която означава така да бъде. Потвърждение на това, което правим. Казваш да, така да бъде. Дай-ми ръчичките. Твоите ръце ме се отвориха и устроиха. И обувките също. И кръчолчето. Застани. Да, с обуй си застани на това. За да ходи по стъпките на Твоите заповеди. Навиги да ходи. Дигай дръгна. Браво. Амин. Помазва се рад Божи Даниил, селейна радост в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. За изцеление на душата и тялото. Амин. За да слуша вярата си. Твоите ръце ме сътвориха и устроиха. За да ходи по стъпките на Твоите заповеди. Кръщава се раб Божи Даниил в името на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Светия Дух. Кажете си с кръщата, само сложете кръчетата, умотайте. И Светия Дух. Амин. Въвеждат се в църква рабите Божи Никола и Даниел в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Здесь духа ли свестичка? Ще ви кажа сега. Честито и любов да сме благословени, да израстват духовното познание, за да бъдат полезни членове на църквата и на обществото. И сега мен се разпуват. Айде, приключихме. Като болезни ще се питаш. Айде тук на всичките. Айде. Айде.